Здравейте пак, макар и малко късно, но телефона ми беше целият във вода. Сега искам да ви предам втория урок от това как да си възвърнем загубените пари от борсата. Нещо много важно малко, мозъчен тренинг и майндсет. Защо има курс на 1 секунда, ви питам аз, в борсата. Много от вас не подозират, че там за секунди минават същите действия, които минат и за минута. Защото по-големите фигури се състоят от по-малки такива, които са наложени отгоре, подобно на вълните на Елият, да ги наречем фигури като на Елият. И затова можете за 30 секунди да видите как се изчертава дадена фигура и как завършва, вместо да губите 30 минути да я видите за 30 минути същата. И по този начин, ако се тренирате една седмица по 4 часа гледате, т.е. изведнъж ще научите наизуст кое как се изчертава, защото голяма част от фигурите и помпите и дъмпите стават по един и същи начин. Тръгват първа вълна, втора, трета, четвърта и после затихващи. И така. И съответно, когато се научите за 1 секунда какво се изчертава, нали, това ще ви стане темпото на мозъка нормалното. И като отворите на 1 минута, ще ви бъде вече 3 пъти по-бавно, ще тече времето и ще имате много време за размишление и за реакция. И така ще станете супер герой и супер бърз в слагането, отварянето и затварянето на сделки. Това е за днес.